Здравейте всички, аз съм Зайо и това е Майнкрафт, да, определено. Но какъв Майнкрафт? Сега ще видите. Майнкрафт Kingdom, Tale of Kingdom или нещо такова. Така. Освен че това, както виждате горе има минимапка, под нея има координати. Тия хищите съм къде съм умирал. Не съм играл много, не знам какво се е бъгнало. Ще го... Секунда само. Да видя как... Някакви проблеми. Dead point. Аре де. Бройс. Dead point. Няма значение. Така. Вижте, скина ми е на Altair от Assassin's Creed 1. Служил съм FreeRun в скоби паркур мод на Assassin's Creed, както и Дани е направил на онзи клип Minecraft DHS, дето са на епичната музичка и така нататък. Служил съм мод също да се чупа дървата бързо и това е общо взето. Сега ще почвам да изпълнявам мисиите, да играя малко, да се кефа. Така. Здравейте, както виждате, тия са асасини. Трудно бих се речи, има това тук име качулката. Ето даже им се виждат и очите без нея. Тука! Ето отдолу, ето очите. Така че не се притеснявайте, не си мисля, че са просто някакви гарчета. Изглеждат много смешно, да знам. Така, ето го и май ментор. Здравей. Стигъпвам. Hire Hunters. Not enough gold. Добре. Мерси все пак, ще започна да събирам. Така, само си намеря една удобна стайчка. Тази е за това, ама искам да проверя само нещо. What the shit? What the shit? What the... Добре, don't panic. Just keep looking also. Две лу. Да, знам, че това е едно от гадните неща. Като, например, да си намериш овца ми да влезеш тук и да си кепиш две лу. Така. Добре. Това ще е моята къщичка. Еле. Сега ще си я надпиша. Така е. Здравей. Greetings, you seem like a toad fighter. Give me wooden sword and let's have a sparring match. Той иска да правим нещо спаринг, бум, праз, туп. Искам да поси научите набързо. Добре, както виждате, много малумно това, защото съм ме спална в някакъв остров. А сега, понеже самия замък си спалва дърт под себе си. Сега добре, че тук е малко дървета. Да, в момента не ми се чупат всичките по простата причина, че нямам акс, скобички, акс, AK, познат още като в такова, такова е. Такова е. Деца се че там, накования, не, брадва е, кому обърквате сега. Така. Ще върна до къщичката ми. За сега да, толкова боцки ще се качвам до там. Ама иначе няма да е така, не се притеснявайте. Вижте какъв бък само. Хоп. Готино. О, е. И това е готино. The child will take care of... Бега, грозен. Ще ти се работа дебилски. Правим си едно крафтинг тейбълче. Ще ги вземем тия слабс, няма ги вземем сега. Така, естествено, както всяко оцеляне в Minecraft. След... Шит! Така, workbench си го слагаме тук.
Както всяко оцеляване, правим си стикове, правя си луден пикакс. Сега слизам додолу. Не, знаете ли какво? Понеже съм с паркур мод, както казах, ще слеза по готин начин. Хоп. Йоп. И оп. Опа. Добре да е малко фал демидж. Оп, чакай сприс. Така, на фал демидж. Да, както виждате, много от хората и може би за по-напред ще плават така в нищото. Ма няма нищо. Голяма работа сега. Те нямат огромно желание. Добре, ще трябва да измисля начин как да се качвам. Зомби. Така. Шит! Демет. Какво прави тази табелка тук изобщо? Не да, виждате много бързо, като използвам фриран. Въпреки че това няма голяма логика. Добре, от тук окей, имам някакъв път до къща си, чакай да се подсигуря да. Да, явно това ми пречи, what the fuck. Добре. Сега ще видим. Ара, цигани, ара. Това се нарича нахален тип. Просто не иска да умирам. Просто е хипер нахален. Ако бия малко с кирката по главата му, сети да направи. Добре, трябва да влеза някъде под земята. Това ще го направя тук. Ще наруша едно Майнкрафт право да купа право надолу. Както виждате, хипер много дърт има. Вече нищо не се вижда, секунда само. Поне малко с малко е... шит! Ето за това са измислили правилата. Добре, просто това беше много глупаво. Само за секунда. Много тъпо нещо, наистина не знам как се получи така. Добре, вижте го това дърво, колко е жалко само. Добре, вече съм почти с празни ръце. Така да почваме бързо оцеляване. Бързо, хипер бързо, даже си измисля някакъв тук workbench, колко да си пръдна в устата. Така, ще го тура тука. Си го взема в мене всеки случай. Сега вече не знам дали влизам под земята, направо ви казвам. Сега ще направя така. Така малко по-сигурно е слизането. Ще добия максимално камък, защото ще ми трябва за по-напреде.
Освен за кирка и всякакви други инструменти. И да, тази къща наистина се получи готино. Добре, че имам дърт, после се кача. Да, ще направя като начално оцеляване тук. Не ми трябва торчове. И всички сега се паниказват, но как? Защо не ти трябва торчове? Ние тъмнина ли ще гледаме? Не се оплаквайте, вижда се малко с малко. Ето, стана нещо. Секунда само да правя малко по-високо. То леко по леко, че си добих всичко това, което ми трябваше. Сега ще чупи кирката. Не, сега. Ето, каза ги. Слагаме workbench тук. И си правим по-пичовска кирка. Така, камен. Я взех achievement. Паузирай за малко, защото малкият ми брат дойде. И мранка половин час. И просто да ви спестя тези излишни глупости. Така, ето имаме малко светлина. Така, колко да оцелеем. Добре. Така, сега ще си направим лопата. И... да, така. Братва. Сега на всичкото отгоре ще си го вземем това. Някой ден пак ще се върнем тук. Защото местенцето е много красиво. Ще направя така сега. Нека си ги измисля. Ако ще падне при мен, да пада така. Ако не, ако мисля. И не, сега си вика. Може би казвам. Не знам, няма лошо. Но сега някой зомби може да ти влезе така в къщата и да се пробва да влезе. Да се пробва да видим дали па няма вземи дещи. Или па да, наистина може да се спалне нещо. Долу. О, шит, ето виждате ли го този жалък тип? Чао! Хей! Не умря. Добре, да се пуснал нещо, затваряме го. Ето тип ма цепи. Трябва да бягам бързо към бежището. Между другото, голяма съм фен на къщите на дърво. Ама на тия къщи на дърво, които се правят наистина на дърво, просто отивате и на листата слагате 2-3 листа. В смисъл, правите си такова, дека режете листата и те си остават отрязани. Правите си такова и събирате малко листа, отивате, качвате се на едно дърво и съвсем няколко купчета слагате само там, където е нужно. И така. А не да кажем да отидете, оп, всичко, чупите всичко, оставате само едно купче от дървото и да кажете, аз съм на къщата, аз имам къща на дърво. Защото по тази лойка просто му изслоите едно лут и да кажете, аз съм къща на дърво. Затова си я правя точно като си му е реда. Качвам се на дърво и просто там, където не е сложено на място, чупа едно-две, слагам едно-две и така. Така, загубих си луло, което наистина е малко кофти. Но не се притеснявайте, тия пичове имат много луло тук. И те са и за това тия пичове да дойдат тук и да ми помагат с оцеляването. И вижте как направим. Аз съм техният крал тук, така че мога да си правя каквото си искам. Взимаме го това.
И им слагаме да речем такова. Ай сега не е задължително да е луд. Не е задължително да са на мека възглавници сега. Ето. Още луд. Омага. Всъщност е. Ето още И сега отиваме взимаме на още някой леглото. И той се радва. Ето, голяма работа се едно път тук някой ще легне си. Ей, ти си тук, така че тебе няма да пипам. И ти си тук, така че тебе няма да пипам. Така. Който си оставил така без надзор къща. Той ще легне дърво. Да не мисля, че дървото е много ефтино. Чакай. What the? Добре. Нещо като бък се получи. Или не знам точно. Ще му сложим на као. Удобно е се спи на као. What the shit? Добре, това е било някакси логическо свързано с хиляди други блокчета. И аз съм го щупил. И по същата логика съм направил теч в покрива. Ама няма нищо. Те не ми се сърдат. Повече само няма да я правя тази грешка. Добре, ще си направя една печка. Отново скучната част в Майнкрафт. Поне за мен. И за много други хора. Почнеш печка. Да си направиш леко. Поред някои хора това е интересната игра. Интересната част от играта всъщност. И да, понякога е така. Готово. Получи се уютна къща. Така. Всичко общо ще го сложим тук. Такова стане си останат в мене. Защото после трябва време да им помагаме на едни пичове. Една секунда само. Нали с дясно копче ги взимаме? Не, няма да направя тази грешка отново. Не! Защото не се знае този път, може да не е само толкова малко нещо. Знаете ли какво ще направя? Така и ще да направя так. И сега това ще направя так. Добре, 6 стълби не са ми достатъчни. Правя так. 6. Чай, сега малко трудно се разпределя така, наистина. Ето готово. Така, 16 стълби, докъде ще стигнат, просто не знам. И да, знам, че съм с паркур мод, но все пак не навсякъде ще мога да използвам стълби, както виждате. И ми хаби много от тия глупости. Добре, успявам някакси да се справя. Правя го така, защото просто се качвам по-лесно. Его е так. Так, идвам тука. Так и готови се качвам. Ето, оп, готово. Хартисах още стълби. Нуден манко е. Това дърво е много готино, дори не ще и дума. Обаче ще започна да събирам саплинг, защото както виждате никакво дърво няма. Добре, това е много жалко нещо.
Трябва ми един стак по 64, за да му изпълня едната част от квеста. След като е изпълна, ще спра клипа. И в следващия епизод ще кача. Следващия епизод ще направя допълнително. Всъщност да ви призна нещо, т.е. не да ви призна, просто да ви кажа. Няма да... Не правя да речем сега снимам. Вече ми е тъпо, няма да снимам повече. Въпрос, защото клиповете стават някъде по 20 минути и като станат по-дълги, на никой вече не е интересно да гледа. И по 20 минути. В смисъл стават по 40-50 минути, 60 и никой не става вече, не става много интересно. Па така как на епизодчета, който когато е свободен си гледа. И така. Сега ще спра на този клип и веднага след това почвам да снимам други. И качвам с малко изчакване. И да, много хора биха ли казали може би. Но казвам може би, не съм сигурен. Що си направи къща в замъка и то на всички отгоре и с стълба. Що просто не си направи някакво убежище като му на стар. Защото съм готи. Защото е така по-готино, в смисъл... Не знам, ще се преместа, ама чакайте, още има време. Не се притесняйте. Това ще го затворя за сега. Защото може да се качват някакви типове. Hello, ментор. Оборим се. Така, ето го. Fixing the guild 64 wood. Fix the guild. Лагна. Да, определено лагна. Нещо. Прайс. The guild has been fixed. Thank you. Това изобщо не се дигна. Turning Hunters 1000. Но така... Добре, трябва да събера. Следващия епизод ще събера 1500 такова gold и може би ще се... What the... Не. Схванахте ли какво стана? Където фиксна гилда и всичко изцяло се промени, като си беше в началото. Да. Не сте, че си похарчих луда. Мисля, вече няма и... Добре, отивам в старото убежище. Загубих доста неща, да, и отивам да си правя. Да отивам в началото там. И следващия епизод, да, ще изпълня второто за 1500 голд. Събират се много лесно. Главно с дърво, камък. И най-важното с... Не. Може и къща ми ще знам. Да. Сега направи най-важното. По-най-важното знам и аз какво исках да кажа. Къща да си направя друга къща. То на по-интересно място на тия капаняци. Добре, благодаря, че гледахте. Аз бях Завило. И чао!